Ден след потопа срещаме Божидара до нивата му в Азаново. Останала е под вода. Еми, големи са щетите. Пипер, дини, пъпеши, зеле. Всичко. Водата се отдръпва и идват мародерите. Земеделецът пише пост в социалните мрежи, огорчен от липсата на човечност след трагедията. Както си и мислех, мародерите не спят. Докато няколко дни се занимавах да извадя трактора от реката, някой се е погрижил да нямам подобни ангажименти с една от поливните ми помпи. На фона на общите загуби, а и на човешките животи, мародерството е едно от най-отвратителните престъпления, което трябва да се преследва и наказва с цялата строгост на закона. Не става въпрос, нали, за някакви материални неща и не е измеримо материалното, а просто чисто морално, това е просто отвратителен акт. От мародери се оплакват и в пострадалите от наводнението къмпинги. Крадат се предимно уреди от караваните. Чухме за такива сигнали и има такива хора и ги изгонваме. Винаги, като има някакви такива сработи, се очаква, че един гледа брадо, един сватба, не знаеш. От полицията в Царево уверяват, че откликват на всеки сигнал за кражби в засегнатите райони. Патрули на националната полиция и на жандармерията извършват обходи в къмпинзите Арапия и Лозенец и Оази с цел да се избегнат набези от кръци, от така наречените престъпници. Питам Божидар какво би искал да каже на мародерите, плъзнали из Царево, които се възползват от човешкото нещастие. За да стигне там да го извърши това нещо, той просто при него е нещо щупено морала му. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.